това, което организирате днес? Здравейте! Идеята днес е да съберем много школи и клубове от нашия град, да покажат с какво се занимават, да привлекат нови таланти в редиците си и да покажем на учениците с какво могат да се занимават в свободното си време. Да им покажем в какви насоки могат да се реализират с потенциалите си. Нека да кажем защо е важно свободното време да бъде запълнено с някакъв вид хоби, дали било спорт, дали нещо друго. Защото по този начин човек развива потенциала си. Не бива да сме съсредоточени само върху училището и обучението. Всеки от нас има някаква черта, която я преоткрива с времето, с което се занимава с различни неща. Съответно, когато той разбере къде е добър, човек започва да набляга по този начин наистина напълно да успее да развие себе си в някаква област и съответно да преуспее в нея. Което е много полезно за един човек, защото след време това е в големи ползи за него. А начин ли е това да се откъснат децата от евентуално среда на наркотици, алкохол, цигари? Може би да, защото по този начин те биха общували с хора, които имат техните интереси и по този начин няма да имат време за такива мисли. А вие как бихте представили градския ученически парламент? Ние сме неправителствена организация, която се занимава с организирането на подобни събития, подобни проекти, които са с цел наистина да активизираме младите и да помогнем на града по някакъв начин. Това, което ние основно се стремим в момента е да правим такива събития, в които да успяваме така да приобщим повече млади хора към такива организации и клубове, където да могат да се развиват, да бъдат едни млади граждани, които имат потенциал да правят неща за града. И като цяло това се стремим да правим до мен. Добре, благодаря. Как се казваш ти? Вероника. Вероника, фамилия? Ангелко. Ивайло Калайджиев. Гергана Василева. Юлията Иванова. Много ви